Това представлява дървото, което го почвам. Това ще бъде Ан 24 със светла. С едно нощче дялкам. За много хора е трудно, за мен не е трудно. Това ще бъде за подарък за една моя близка приятелка. Това ще бъде тялото. Тялото на самолетчето. Сега го дялкам. И долу дялкотините. Горе-долу тялото го завърших така с нощчето и сега ще почна го шкура с шкурка. Преди малко какво беше, го вижте го сега. Шкурка. Голяма играчка е между другото. С машина не може да го направиш. Само с ръцете. Няма машина къде да мога да го хване. Това са вече елементите. После тук се слепва от другата страна, отзади тия. Така, горе-долу се оформя ханчето. Но нищо не е още. Има много работа. Докато стане. Показвам само така елементите. Това ще е тук горе стане. Това тук и от другата страна. Three hours later. Трябва да го лакирам. Слагам лепенките и сме готови. Чакам да духне малко вятър, да тръгнат витлата. Няма вятър. The next day.